И здравейте хора, аз съм Дени Пътова. Видео е специално за Анна. Как беше името? Вилева ли не знам. Виж сега. Аз тук в мултиплеера съм влезнал. Приели съм и виж сега като натискам. Искам да ми кажеш какво трябва да направя. Ето, натискам го. What the fuck, човек, сега се бъдна. Ето виж какво ми списва. Please choose a valid username. Искам да ми кажеш какво трябва да направя, за да си влезна. Ето пак ще го натисна. Зареждай, пак това ми списва. И това ще бъде. Анна, моля ти се, кажи ми, ако знаеш. Защото аз знам, че ти знаеш, де. И това ще бъде от този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така, дайте лайк. Ако искате да ми гледате още много такива клипове, се абонирайте за мен и Анна, пиши, моля те.